Deja vaccinitili в Япония, Германия, Лас Вегас, Франция, Австрия, Русия. Години цветята я вдъхновяват като творец. Най-много, с най-голямо желание, рисувам цветя и пейзажи. Рисувала съм различни цветя, рисувала съм и екзотични цветя, защото съм живяла в страни в Африка, но обичам да рисувам макове в най-различни варианти. Моите макове не си приличат един с друг. Това като изказателство да виждам нещата по различен начин, не е възможно през годините, експериментираме сега. От Плевен, Латинка Тодозарова. Чухте новините в 11, представени от Григорий Недялков. Четете новините ни на bnr.bg, а всички емисии може да чуете отново на BNR Play. Следва прогнозата за времето. Дежурен синоптик е Христо Христов. Днес на страната ще има разкъсана висока и средна облачност. Ще духа слаб до умерен вятър от юг и югозапад, който след обяд и през нощта ще се усили чувствително, особено в източна България и в районите северно от планините. Максималните температури ще бъдат между 20 и 25 градуса, за София около 22 градуса. Дини, светята я вдъхновяват като творец. Най-много.